Не взех и нови разпалки от бриколажа. Още почва да е. Идеални за разпаляне барбекю. Идеални, обаче нещо. Защо така става Мики Маус положението, не знам. И някакви модерни клечки. Може би трябваше да го отворя, да не слагам всичките. Не знам. Ще трябва да си ползвам пак горелката. Май ще стане. Трябва да отворим едно, да видим какво има вътре. Но не, това не е направено за отваряне. Абсурд. Някакво дръвце. Тръгна. Добре.